Здравейте! В днешното видео ще ви покажа моята колекция от балсами за устни и надявам се да ви хареса. Какво е това? Това са всичките. Плюс имаме един iOS. Домашно направо. Така. Започваме с най-малкото, което е това, което е с картинка на Monster High. Всъщност е много хубаво, супер мазно е. И е много хубаво за... не се личи изобщо, вижте. Не се личи. Когато имате ви се напукват устните през зимата, е много добро, защото над 8 часа се задържа на устните ви. Горещо ви го препоръчвам, ако го намерите. Следващото е това детско балсамче за устни. Череши, много съм доволна също и от него. Също и той е много хубаво, но е на привършване, повече от това не може. Да. А това нещо е супер голямо, вижте го, това е предишното. Като имате предвид, че съм правила балсамче от него. Това балсамче, сега е отворено, защото го ползвах. Това балсамче е от него. И от един друг. Следващия е този, който е на Maybelline от Colorama. С леки блестящи частици. Сега ще ви покажа как стои и на кажа на лицето на устните. Само да си направя място да ме виждате. Така. И да преместя компютъра. Сега ще ви покажа как то стои. След такава четка е. Блестящо, много приятно. Така, следващото е това, което е на Мис Росе, което от него правя всичките си балсами, затова съм го купила. Много е сухо, което всъщност и ми помага за балсамите. Вижте, рязала съм от него. За този балсам бях смесила тези двете червила. Много е сух този, пък е много розов за мен. Аз съм бледа, той е прекалено розов за лицето ми. И да. И е много пигментиран. Следващите две червила, които са еднакви, са ето тези. Тоест, те са на Авон. Но това съм го облепила с цветни тикса. Ето сега ще ви го покажа. Ето го, същото. Същото е, обаче съм си го облепила с цветни тикса. Това и двете са мои. Ето това е червилото. Много е леко, много е хубаво. За поне 15 пъти го поръчваме с мама. Двете го поръчваме. Следващото е... Ох, откъде взех тия косми? Следващото е това червило, което пострада. Защото кучето ми почина да го хапе. С него правя каши. Тоест, понякога си играя и смесвам горещи води с бомбони и с такива работи. И затова само от него. Сега ще ви покажа и как е пострадал горкото. Малко прилича на стара четка за зъби, но нищо. Вижте как го е нахапал кучето ми от двете страни. Нищо. Простено му е. Така, следващото, което съм ви показала. Да. Следващото ми две червила също ми е на древен. Не знам.
То е много хубаво. Вече той е летен цвят, но го смесвам с други червила и се получава такъв по-зимен, по-светъл. Иначе си е доста светличък, за мен е перфектен. Следващото е червил за зимата, което е отново на Римел от серията, къде му е серията, от не разчитам. Римел, пишете си по-четливо марките. Ето така, изглежда то малко тъмничко, в принцип е по-светъл и не знам, защо ме вижда толкова тъмно. По-светъл съм. Добре. В принцип е такова червилото, даже малко по-светло, отколкото ви го показва камерата, но така, имам следващото ми балсамчето за устни, което сама си направих. Така, формация на крема за лице от L'Oreal. Така, този крем е на мама. След капачката има и едно ето такова нещо, което се маха. Това е моето балсамче, както виждате, блести леко. Много е приятно на усещане. Следващото ми балсамче ще бъде настанено в пострадалото ми червило. Имам един US, който е от Атака. И да, това са моите балсами за устни. Сега ще ви покажа всички. Това са всичките, плюс още няколко. Така, имам още много, те са в България. Те са за зимите в България, тук почти не вали сняг. Те са за зимите в България, за това не съм си взела. И да, надявам се видеото да ви харесва, ако е така, абонирайте за моя канал. В пижама съм, знам. Тук ще оставам, знам. До скоро. Не до скоро. Имам да ви казвам съобщение, че ще хода в Италия и ще направя един огромен giveaway. Тогава ще ви кажа по-късно. Но ще снимам въпроси, отговори и предизвикателства. Долу в коментарите ще ви помоля да напишете, дори на Facebook страницата ми може да напишете въпроси, отговори, вашите въпроси, моите отговори и предизвикателствата ви ще изпълна абсолютно всички, да ще отговоря на абсолютно всички въпроси, защото съм нов влогър и не мисля, че ще има чак толкова много въпроси. Да, надявам се видеото да ви е харесало. До нови срещи!